Така, редовно създавате нови приятелства. Моята работа и начина, по който ми протича ежедневието не ме предразполага да се срещам с нови хора често. Но когато се срещам с нови хора, се сприятелявам и се сдружавам с тях сравнително редовно. В смисъл, рядко се срещам с някой или имам интеракция с някой така по-дълга и не се сближавам с него. Така че бих казал, че съм съгласен, нали, просто обстоятелствата не ме предразполага. В смисъл, когато стримваш всеки ден и не излизаш много, няма много как. Но има и примерно много хора, които срещам от стрима, с които се сприятелявам, така че бих казал да. Сложните иноваторски идеи ви вълнуват повече от простички и директни такива. Сложните иноваторски идеи ме вълнуват повече от простички и директни такива. Това, което ме обърква в този въпрос е, че нали, сложни и прости са антоними, но новаторски и директни не са. Тоест, новаторски за мен е нещо нечувано, нали, или някаква различна перспектива, а директно е нещо... не знам. Добре, примерно... Сега, моето мнение, ако ме бяхте питали преди 2 години, щях да съм тук. Но в последните 10 месеца усещам как минавам все по-наляво и по-наляво и по-надясно и по-надясно и по-надясно. И затова това, че въпросът не ми е напълно ясен, ме затруднява. Бих казал, че съм тук. Да, вълнувам се от новаторски идеи, вълнувам се когато някой обяснява нещо ново, което не съм виждал до сега или разглеждал от различна призма. Аз смятам, че се старая да изглеждам от различна призма. Почна да харесва Тръмп и затъпя. Ей! Ще стигнем до политическия компас. Ще стигнем до политическия компас. Но нека не... Дим Дончо, нека не говорим точно за моето и твоето политическо мнение, защото сме на много различни места в компаса, според мене. И аз си пазя уважението към тебе. But don't disrespect Donald Trump, леле. Окей. Няма Левски, само Партизан, Червен бряг. Добре, продължаваме. По-лесно се убеждавате от нещо, което разбирате на емоционално ниво, отколкото фактологически аргументи. Аз съм... не знам. Опитвам се да сетя за експириенс, който съм имал, за изживяване, което съм имал, което да има общо с този въпрос. Левски или ЦСК, знам, че не се интересуваш от футбол, но те питам. Левски. Не поради някаква друга причина, просто Червен бряг е града с първия основан фен клуб на Левски. Буквално това е причината. Нито разбирам, нито ме интересува. Просто имам прекалено много приятели левскари и знам, че първият фен клуб е основан тук, така че... нали. По-лесно се убеждавам от нещо, което разбирам на емоционално ниво. Не бих казал, че съм повече... Аз съм по-логичен в начина ми на мислене, но има неща, които ако не мога да ги обясня за себе си логически, разчитам пък изцяло на емоция. В смисъл, това е... Аз съм... Бих казал, че съм емоционален, силно емоционален човек и не го крия по принцип. Но в същото време мисленето ми е много логическо. И когато трябва да взема решение или в случая да се убеда от нещо, разчитам повече на логиката, чрез която мисля, и разчитам на емоционално ниво само когато няма как да си го обясня логически. Например, когато става въпрос за нещо като отношение и любов, нали? Това няма как да го обясня с логика. Работното място и домът ви са чисти и подредени. Тук много ми се искам да ви излъжа. Чисто е, но със сигурност не е подредено. Момчета на края на стрима го сложи в ляв либерален квадрат, се абонират за канала ми, правим 30к в 15. Миналия път, само да кажа, политическия компас миналия път бях долу в ляво. По-към центъра, но бях в долния ляв квадрант. Долния ляв квадрант бях. Но ще видим, нека... Вижте ли, Дим Дончо е един от малкото хора, с който съм говорил искрено за политическото ми мнение и той за това се смее, защото знае, че вече не съм в долния ляв квадрант. Окей. Обикновено успявате да запазите спокойствие дори под силен натиск. Това много съм... Последните месеци съм тестван много на това. И имаше ситуация преди... Този месец беше... Вече бях в Червен бряг. Където се случи нещо, което много ме стресира.
Беше такова нещо, което се случи и нали, споделих на приятели, те споделиха на други мои познати и следователно получих обаждане от много места, за да ме питат как съм, дали се справям с това нещо. Тогава брейкдаунах със сигурност. Но докато се случваше, и точно с това мисля, че имам аутизъм, защото докато се случваше и докато брейкдаунвах и се сривах, се замислих и си казах, мамка му, преди 6 месеца щях да се срина много повече. Паника атака ли? Ами, не обичам да се категоризирам, но това е най-близкото нещо до паника атака, което съм имал от години, да, бих казал. И смятам, че сравнително успях да запазя спокойствие, нали? В смисъл, умълчах се, усетих как примерно треперя и така нататък, но осъзнах, че докато се случваше си мислех, че преди време щеше да бъде много по-зле. Точно за това мисля, че има аутизъм out of nowhere is crazy. Именно, проблема е, че докато ми се случва нещо, аз вместо да се фокусирам на нещо, което ми се случва, аз се анализирам. Това няма как да е нормално. Аз мисля, че имам аутизъм. Така че бих се съгласил. Да, смятам, че мога да запазя спокойствие със сигурност повече, отколкото преди. Това е. Много е гадно говоря от личен опит, защо да е било по-зле преди. Просто мисля, че преди нямаше да се справя с този стрес. Смятам, че през последните месеци съм изпитвал много, че през последните 6-7 месеца съм изпитал повече стрес, отколкото сумарно за години назад. И усещам как се приспособявам към това. Което от тази страна ме радва, от друга страна е кофти, нали? Но смятам, че мога да запазя спокойствие. Идеята за създаване на контакти и самореклама пред непознати ви звучи много плашеща. Категорично не. Аз съм изключителен, как се казва, подкрепям идеята сам да отидеш при хора, с които нали, смяташ, че има с какво да се свърши, каква работа да се свърши или да се сработиш с тях и да си много директен, аз искам да правя това, занимавам ми се с това, вие сте еди кои си, искам да го правим. Това ми е още преди да се занимавам с YouTube професионално, когато исках да стана режисьор, имаше един случай, където викаха ни за стажанти във филм, който между другото наскоро излезе, филма с Захари Бахаров в Стадото. И понеже аз бях стажант във филма, отидох не защото исках да бъда стажант или защото исках да изкарам там 60 теле, които даха. Отидох, защото исках не стажант, извиняйте, статист. Да, статист е думата, извиняйте, могешка. Статист, да, правилно, статист. Не защото исках да бъда статист, а защото исках да се набутам при някой, който работи с филми. И аз тъмън завършах, мисля бях 12 клас. И буквално отидох при някой човек от екипа и казах, аз искам да следвам режисура, какво ще ме посъветвате, има ли как да си дам контактите, нещо да такова. Те естествено ме отбиха, нали, но още от тогава съм много, нали, бутам се и се представям с надеждата да стане нещо. И сега съм същия с YouTube. В смисъл, ако смятам, че мога да свърша работа с някой, пиша и казвам, искам да свършим работа, аз съм този Юнос. За мен това няма нищо лошо. Ти искаш, не искаш, трябва да говориш с хората специфично в твоята професия. Да. Така, ще го гледам да те видя, да, не знам колко ще се видя, защото мога да се кътнали сцената, ето съм, нали, баш, но аз бях най-отпреден на стадото с хора, така че. Приоритизирате и планирате задачите си успешно, като често приключвате доста преди крайния срок. Не съгласен съм. Вие знаете, тук няма и да искам, не мога да ви излъжа. Много неща планирам, много неща искам да правя. И в амбицията си да правя много неща се разстилям твърде на широко и не успявам да свърша нищо. И ако вие може да изредите 5 неща, които аз съм ви казал, че ще направя и не съм ги направил, аз мога да ви кажа, че има още 15 за тези 5 неща, които просто не съм ви казал, че искам да правя и не съм ги направил. Така че не, въобще. Иска ми се, но не мога. В смисъл, опитвам се. Това е нещо, по което работя. Историите и емоциите на хората ви казват много повече от числата и данните. Конкретно за хора съм съгласен, да. Конкретно за хора съм съгласен. На индивидуално ниво бих казал, да. Предпочитате да използвате организационни инструменти като графици и списъци.
Предпочитам... Не мога. Предпочитам, но не мога. Ако предпочитам, но не ме бива, къде се слагам? Тук? Харесвам идеята за график. Бих се сложил тук. Защото мисля, че причината да не ползвам графици и списъци е просто, защото не се справям, но активно се опитвам, така че да, предпочитам. Дори малка грешка може да ви накара да съмнявате в общите си способности и знания. Дори малка грешка може да ви накара да съмнявате в общите способности и знания. Тук зависи за какво. Знам, че на всеки въпрос казвам, че нали, няма директен отговор, но те са много общи. За каквото и да е друго, освен YouTube, да. YouTube е единственото нещо, където като допусна грешка някакси има момент на съмнение, но конкретно с YouTube съм го приел, че правя грешка и казвам, окей, next time better, нали. Докато с другите неща ми е по-трудно. С другите неща много по-депресивно приемам това да направя грешка. Така че бих казал, че не съм съгласен много. Да, не се съмнявам в работата си в YouTube толкова, когато направя грешки. Защото с YouTube вече съм изградил едно менталити, че когато направя грешка ще се получа от нея и ще направя по-добре следващия път. Но с други неща, примерно нови неща, които се захващам, ми е по-трудно да приема грешките си, затова съм съгласен малко. Не се смущавам просто да се приближа до някой, който ми е интересен и да започна разговор. Не се смущавам. Аз съм комуникативен, харесвам да се запознавам с хора, харесвам да имам интересни интеракции и спомени, така че да. Не проявявам голям интерес към обсъждането на различни интерпретации на творчески произведения. Тук съм силно несъгласен, защото това ми е работата. Буквално всеки стрим на Shinobi Salute е това. Така че, да. Когато избирате план за действие, поставяте фактите пред чувствата на хората. Не съм съгласен. Тук идваме обратно на ония въпрос с логиката и с емоционалността. Когато е само за мен, когато засяга само мен, бих избрал факти и логика, но в момента, в който засяга други хора, поставям чувствата им пред това. Нали, освен ако не са много пагубни. Имам в момента пример в живота ми, който нали, се случва с един мой близък, който трябва да вземе решение къде да живее. И по факти и по логика е напълно логично да е на едното място, но от емоционална гледна точка е по-логично да бъде на другото място. И когато ме попита мен за съвет какво да правим, му казах емоционалната нали, опция. Често оставяте деня да се разгърне пред вас без какъвто и да е план. Не. Дори да не съм с строг график, аз имам идея какво правя всеки ден. В смисъл, знам как ще ми протече деня от момента, в който се събудя. Така че не. Рядко ви притеснява дали правите добро впечатление на хората, с които се срещате. Рядко ме притеснява, но има моменти, особено при някои конкретни хора. В смисъл, ако имам огромно уважение към този човек, да. Обичате да участвате в отборни дейности? Не. Отборни дейности го чета като работни отборни дейности. Не. Аз ще освен тук. На парти обичам, нали? Но работа в екип не е моето. Не се сработвам. Обичате да експериментирате с нови и неизпробвани до сега методи? Да. Поставяте чувствителността пред абсолютната откровеност? Да. Да, но не винаги. Активно си търсите нови преживявания и области на познание, които да изследвате? Да. Аз често се забутвам в някакви рабит холове на различни теми, защото ми става интересно. И обичам да си разширявам интересите. Често се притеснявате, че нещата ще се променят към по-лошо? Да, аз съм огромен песимист, бих казал. Притеснявам се, да. Не можете... предпочитате самостоятелните хобита и заниманията пред груповите такива? Хобита и занимания не. Аз не харесвам да работя с хора. Не харесвам да работя над нещо, което е важно или от което зависим по някакъв начин, или е работа, и да работя с други хора и те да разчитат на мен, аз да разчитам на тях, защото се чувствам по-неуверен, когато съм в екип. Но хобита и занимания, които са развлекателни, предпочитам с хора. Предпочитам с група. В смисъл, да гледам формула, предпочитам с хора. Да готвя, предпочитам с хора.
Видеята, примерно, които снимам с момчетата, те са работа, но за това видеята, когато ги снимам с момчетата, ние просто хенгаутваме и снимаме как хенгаутваме. В смисъл, видеята, които сте гледали като парковете, умишлено са снимани по този начин, за да бъдат просто как хенгаутваме, защото аз смятам, че и видеото изглежда по-добре така, когато всички са чил. И по този начин не го приемам толкова като работа, докато го правим. Така че не. Не можете да си представите да си изкарвате прехраната с писане на художествени разходи. В взимането на решение предпочитате ефективността, дори и това да означава, че ще пренебрегнете някои емоционални аспекти. Много тъп въпрос, много няма. Това въпрос и аз не го разбрах, като правих тест, защото аз съм го правил. Пренебрегвате Не, може би поставям емоционалните аспекти над ефективността. Предпочитате да изпълните задълженията си преди да се отдадете на почивка. Да. Трудно ми е да почивам, ако не съм свършил работа, която трябва. При неразбирателство предпочитате да докажете гледната си точка, вместо да щитите нечии чувства. Не. В социални ситуации обикновено изчаквате останалите да се представят първи. Не, аз винаги започвам интеракциите си с приятно мен и аз съм Николай. Настроението ви може да се промени много бързо. Да. Аз съм биполярен. Не се повлиявате лесно от емоционални аргументи. Не се повлиявам лесно. Тоест не съм съгласен, повлиявам се лесно, да. Аз съм емоционален. Аз съм дървен философ. Харесвам да споря с някой по някаква тема, просто за спорта. Мисъл, да. Обикновено предпочитате да сте сред други хора, отколкото сами. Преди бих казал тук, но последно време бих казал, че съм тук. Доскучава ви или губите интерес, когато дискусията става прекалено теоретична? Не съм съгласен. Когато фактите и чувствата се сблъскат, обикновено следвате сърцето си. Тук отново зависи. Тук ще ударя средата. Знам, че не трябва да дойдем средата, но тук ще ударя средата, защото зависи изцяло. Както казах, фактите и чувствата е нещо, което мене никога нямам категорично мнение по този въпрос. Защото съм логически мислещ и също време екстремно чувствителен и изцяло зависи от ситуацията. Ако ситуацията засяга други хора, предпочитам да запазя чувствата от всяка страна. Ако ситуацията засяга само мен, предпочитам да следвам фактите. Лудница сад. Това е странно. Трудно ви е да спавате последователен график в работата или ученето. Ето, не лъжа. Трудно ми е. Рядко се съмнявате в решенията, които сте взели. Рядко се съмнявате в решенията, в които сте взели. Бих казал, че рядко се съмнявам. Има неща, които съжалявам, че съм направил по начина, по който съм ги направил, но рядко се съмнявам в решение, когато го взема. Когато го взема решението, съм доста категоричен. Приятелите ви биха описали като жизнерадостен и общителен човек и Жилмирката каза съгласен си на последната. Жилмирка, ще се изчервене, не така. Не се съмнява, той е винаги прав. Винаги прав съм, просто понякога надценявам какво мога да постигна. Така, привличат ви различни форми на творческо изразяване като писането. Да, бих казал. Ако имах свободно време, бих се интересувал от повече, как се казва, не методи, а други. Например, в момента се занимаваме с видео, но ако имах време, бих се опитал да рисувам или да свиря на инструмент, така че и да пиша. Обикновено правите изборите си въз основа на обективни факти, а не на емоционални впечатления. Тук отново няма как да го отговоря. Ще кажа да, но пак казвам, той е до това дали засяга други хора. Обичате да имате списък за задачи за всеки ден. Да, обичам да имам списък и много често си пиша списък. Най-често преди да си легна пиша списък за следващия ден и се старая да отметна колкото мога повече неща. Но това е начин, че винаги го правя. Рядко изпохожда чувство за несигурност? Не. Аз съм... Както казах, притеснявам често. Особено последните месеци. Избягвате да се обаждате по телефона? Не, аз много обичам да говоря по телефона. Ако мога да ти звънна, вместо да ти пиша, предпочитам ти звънна. Харесва ли да разгледате непознати
идеи и гледни точки. Да. Франц фон Штук е също много добър представител на символизма от времето на Егон. Чай, кое? Какво? Ти си вие спишете, окей. Аз правя какво стана вчерашния фитнес стрим. Интернетът тотално не тръгна. Пробвахме да рестартираме рутера. Пробвахме да рестартираме лаптопа. Проблема с интернета на къщата. Искрено проблема с интернета на къщата. Е, че на къщата интернета е с бисквитка. И е... Т.е. не е оптичен. И къщата е към края на града. И там се губи обхват. Не е интернет, губи се обхват. И понеже се губи обхват, бисквитката много често не работи достатъчно добре, за да поддържа стрим. И последния път, когато стримвахме на двора и се получи, трябваше да разместим нещата и бях по средата на поляната буквално и успяхме да хванем интернет. Този път се пробвахме същото и просто не стана. И нашите приема не забелязват проблем с интернета, защото те не стримват. В смисъл, те го ползват за някакви много по-леки неща, които успява да смогне. Вземи компа и стримви от центъра. Нали, отива на площада, просто да стримам. Ще дойде някой да ме набие, не че бих. Лесно се свързвате с хора, които тук що сте срещнали. Да, бих казал, че да. Дори плановете ви да бъдат нарушени, най-важното е да се върнете на правилния път, възможно най-скоро. Да. Все още се тревожите за грешки, които сте допуснали отдавна. Тук мога да ви вляза в детайли, но не искам. Пара, кога ще продължиш с ревюто на Дан Дадан и него да чакаме по година като ревюта One Piece. Не, Дан Дадан просто ме разочарова и няма да го довърша. Направих видео за първото ми впечатление и исках да направя видео цяла ревю, но просто Дан Дадан не ми хареса толкова. Twitch още не са ми отговорили. Не проявявате голям интерес към обсъждането на теории относно това как би изглеждал света един ден. Не съм съгласен, доста често говоря тази тема. Емоциите ви управляват повече, отколкото вие управлявате тях. Отново, мисля, че съм се подобрил в този аспект и мога да се контролирам повече. Макар и да бъда силно емоционален, мисля, че не съм от тези емоционални хора, които да импулсивно да правят нещо на емоция. В смисъл, успявам да запазя хладнокръвие и нали, имам силни емоции и не се... Имам силни емоции, но не съм подчинен на тях, така че казвам не. Когато взимате решения, се съсредоточавате повече върху това как ще се почувстват хората, които тези решения засягат, отколкото върху това, кое би било най-логично и ефективно. Когато говорим за хората, които ще бъдат засегнати, да, повече обръщам внимание на това как се почувстват хората. Вашия личен стил на работа е по-близо до спонтанни изблици на енергия, отколкото до организирани и последователни усилия. Съгласен напълно. Когато някой ви оценява високо, се опитате колко време ще му отнема да се разочарова от вас. Не, просто си казвам, че е много умен. Ще ви допадне работа, която изисква да работите самостоятелно повечето време. Да. Смятате, че разсъждаването на абстрактни философски въпроси е загуба на време. Абстрактни философски въпроси, да. Повече, в смисъл, харесвам да обсъждам етични проблеми и неща, които са, нали, реални проблеми, но абстрактни философски въпроси, като дали времето е истинско, да, мисля, че е загуба на време. В смисъл, от време на време може да се коментира, но от някакво... Котка или куче? Куче. Повече и привичат оживени и шумни места, отколкото тихи и уединени. Не съм съгласен. Аз къде съм тихо и уединено. Ако чувствате, че дадено решение е вярно, често го взимате без да търсите допълнителни доказателства. Не, опитам се да бъда информиран за решенията, които взимам. Нали, когато взимам решение, съм категоричен и се старая да не го бавя, но винаги се старая да бъда информиран. Последна страница. Често се чувствате претоварени.
Да, но това може би е от сърцето ми, просто защото ми бие с 120 удара в минута, докато стоя и нищо не правя. Завършвате нещата методично, без да пропускате никакви стъпки. Да. Предпочитате задачи, които изискват да откриете творчески решения, вместо да следвате конкретни стъпки. Не. Предпочитам конкретни стъпки и да знам. Супер, Съмърсен, ти как си? Когато правите избор, по-често ви се случва да разчитате на емоционалната си интуиция, отколкото на логически разсъждения. Имам чувство, че този въпрос ми го задават за 100-тен път. Песимист съм и се притеснявам от това нещата. Това беше един от по-ранните въпроси, че се притеснявам, че нещата ще станат че ще станат по-зле. И постоянно го имам това притеснение и се страхувам, че нещата ще станат по-зле, но в същото време това, което ме бута и ме държи е точно това, че съм... По-скоро, не, уверен съм в себе си повече от друго. Не знам как да го обясня. Много е странно. Смятам, че нещата могат да станат много по-зле. И винаги, гледайки напред в близкото бъдеще, си представям най-лошия вариант. И това, което ме кара да продължавам, е да се сещам за минали пъти, когато съм очаквал да бъде възможно най-зле, но всъщност не е било. Пример ще ви дам с Сабатона. Когато почнах да правя Сабатона и започнах да каня хора, преди да почна да каня хора, си казах, окей, абсолютно всички ще ми откажат. Никой няма да дойде. Ще дойдат максимум няколко стримера. Но, сещайки се минали пъти, в които съм си казвал, че нещата че няма да се получат и ще станат зле, и въпреки това съм успявал да ги постигна, си казах, окей, аз мога да се притеснявам, но все пак до сега съм се справил, нека да пиша на колкото хора решат, ще пиша. И много хора приеха, много хора отказаха, но пак имаше хора, които не очаквах, че ще дойдат. Ненчо Ючев, Флора, Ивайло от IDBG, Цуру. Такива неща съм много... Едновременно съм песимист, едновременно съм уверен в себе си. Не знам, имам чувство, че звуча биполярен. Разбрахте ме какво искам да кажа. Така че да, чувствам се уверен, че нещата ще се получат. ISFJ, ESFJ предиктвам. Кога ще има пак клаш турнир вторник? Как каниш хора на Сабатона, като им пишеш налично в Инстаграм? Не само по имейли. Имам познати, които да ме свържат с някои. Имаше много хора, с които успях да се свържа по странни начини. Просто търся връзки. Търся връзки, ако не намеря връзки, пиша по имейли, ако няма имейл, не мога да намеря имейл, пиша в Инстаграм. Например, Ненчо Ючев го писах в Инстаграм и той не си видя съобщението в Инстаграм и аз реших, окей, нека му оставя коментар под един от риловете. Знаете, господин Ючев, може ли да си погледне съобщението? И той си погледа съобщението и ми прати номера си. И вика, обади ми се. И просто, мисъл, при него беше такава интеракция. С други хора пък си писах с имейли, с трети хора си писах с техни менеджери и с някакви такива агенти тяхни. Между другото, единственият човек, на който писах и ми отговори агент, а не той, е тиктокър. И той отказа да дойде. Агента му каза, че няма да го пусне. 73% интуитивен, 69% найс, емоционален, 61% търсещ и 51% неспокоен. Ето, виждате за неспокоен и уверен, точно това, което ви обяснях, съм точно по средата. Вашия кариерен път не ме интересува. Изкавя, кои са известни ENFP-та? What? Нямаше ли да се видят? Преди съм бил 57% екстравертен, бил съм 91% интуитивен,
78% емоционален, 51% търсещ и съм бил 51% уверен вместо притеснен. Тоест, накратко съм минал от половината на уверен, съм минал тъмън границата на половината на неспокоен, което значи, че просто явно съм си по средата. Станал съм по-търсещ, станал съм по-малко емоционален, което е странно. Станал съм по-малко интуитивен и съм станал по-екстравертен.